Целта на експеримент 1 е да се приготвят колоидни разтвори и да се докажат техните свойства. Колоидите са полудисперсни микрохетерогенни системи с добре развита гранична повърхност. Признаците, по които може да се групират колоидно-дисперсните системи, са различни. Ще разгледаме тези, които се отнасят според дисперсната фаза към дисперсната среда. Те се делят на две основни големи групи – лиофилни и лиофобни. Когато дисперсната среда е вода, те се наричат съответно хидрофилни и хидрофобни. Лиофилните се характеризират със силно привличане между молекулите на дисперсната среда и частиците на дисперсната фаза. Колоидните частици проявяват голяма афинитет към разтворителя и абсорбират на повърхността си молекули от него. В резултат на това те са силно устойчиви. Лиофобните колоиди се характеризират със слабо взаимодействие между дисперсната фаза и молекулите на разтворителя. При тях връзките между градивните елементи на веществото, което се явява дисперсна фаза и дисперсна среда, могат да са вандервалсови или водородни. Те са неустойчиви и не се образуват самопроизволно. Необходимите реактиви и апаратура за експеримента са натриева основа, железен трихлорид, меден сулфат, натриев хлорид, сребърен нитрат и железен сулфат. Ще ни трябват 4 проветки и 6 бехерови чаши. При провеждане на химични опити е важно да се спазват мерки за безопасност, за да се избегнат наранявания или инциденти. Основни мерки за сигурност, които и ние спазваме по време на работния процес, са носенето на защитно облекло, очила за безопасност, проветряване на работното място, спазване на чистота на работното място и избягване на пряк контакт с химикалите. Първата реакция протича между железен трихлорид и натриева основа в излишък. От натриевата основа използваме 30 мл, а от железния трихлорид 10. Наливаме натриева основа в проветка, след това добавяме постепенно железен трихлорид, като наблюдаваме образуването на червено кафяв колоиден разтвор на железен трихидроксид и натриев хлорид. Образува се хидрофилна утайка от железен трихидроксид, която не се слепва, а остава стабилна. Наблюдаваме разтвор на две течности, така наречената емулсия. Втората реакция протича между меден сулфат в излишък и натриева основа. Необходими са ни 30 мл меден сулфат и 10 мл натриева основа. Наливаме медения сулфат във втората проветка, като постепенно добавяме 10 мл разтвор на натриева основа и разбъркваме внимателно. След като се добави натриевата основа, се образува ярко синя утайка от меден дихидроксид, която е нестабилна в алкална среда. Излишъкът от меден сулфат води до частично разтваряне на утайката и наблюдение на светло-син комплексен разтвор. За третата реакция са ни необходими 20 мл натриев хлорид и 10 мл сребърен нитрат. Наливаме 20 мл разтвор на натриев хлорид в чаша, тъй като той е в излишък, и добавяме 10 мл разтвор на сребърен нитрат и разбъркваме. Тази реакция образува сребърен хлорид, който формира хидрофобен колоиден разтвор. Частиците на натриевия хлорид не взаимодействат с водата, което води до нестабилност на разтвора. Образуваната утайка е бяла и лесно би се отделила чрез филтриране. За следващата реакция са ни необходими 30 мл железен сулфат и 10 мл натриева основа. Начинът на работа е сходен с предните реакции. Първо се добавя веществото в излишък, т.е. железния сулфат, и постепенно на капки другото вещество, т.е. натриевата основа. При реакцията се образува нестабилен железен дихидроксид. Излишъкът от него води до по-бавно утаяване, което демонстрира хидрофилни свойства на железните хидроксиди. Първоначално се образува светло-зелена утайка от железен дихидроксид, като постепенно утайката се окислява до тъмно-зелена, която показва силната хидрофилност. Утайката остава стабилна и не се сляга бързо. Експериментът демонстрира, че излишъкът на един от реагентите значително влияе върху свойствата на системата. Например, при излишък на основа се увеличава вероятността образуваното комплексно съединение да е хидрофилно, а при излишъкът на соли стабилността на утайките нараства и се подчертава тяхната хидрофобност. Целта на следващият експеримент е да се провери дали химичното равновесие в системата на синия чай е динамично
чрез промяна на pH с различни реагенти. Синият чай променя цвета си в зависимост от киселеността на средата си, така че с следващите реакции ние ще се опитаме да проверим дали равновесието е динамично, като се демонстрира обратимостта на цветовите промени. За експеримента ще са ни необходими 250 мл син чай, 10 мл калиева основа, 10 мл натриев бикарбонат, 10 мл оцетна киселина и 10 мл оцет, както и като апаратура ще използваме 5 прозрачни стъклени чаши или в нашия случай епруветки, също така пипета или спринцовка. Като за начало наливаме 50 мл син чай в първата епруветка, защото това ще бъде нашата контролна проба. Във втората епруветка ще наблюдаваме взаимодействие между син чай и калиева основа, като към вече добавения син чай наливаме 10 мл калиева основа. След добавянето и цветът на разтвора се променя от син към зелен, повишава се pH-то, като създава силно алкална среда, химичното равновесие се измества към ново състояние, отговарящо на по-висока алкалност. В третата епруветка ще добавим този път една лъжичка натриев бикарбонат, като цветът на разтвора този път става синьо-зелен, но по-слабо изразен в сравнение с предишния разтвор. Натриевия бикарбонат създава слабо алкална среда, т.е. pH-то е някъде около 8, което води до частично изместване на равновесието. Това показва междинно състояние между неутралната и силно алкалната среда. Повтаряме същото и с следващата епруветка, само че този път добавяме 2-3 мл оцетна киселина и можем да наблюдаваме, че цветът се променя от син към виолетов или лилав. Оцетната киселина създава слабо кисела среда и равновесието се измества в отговор на понижаването на pH-то към състояние характерно за по-кисела среда. Взимаме последната епруветка и към нея добавяме 2-3 мл оцет и виждаме, че цветът на разтвора става розов, като оцетът понижава pH-то до стойности, които са характерни за кисела среда, т.е. pH-то е по-малко от 5. Равновесието се измества още повече, като новото състояние отговаря на силно кисела среда. Наблюдаваме, че цветът на синия чай се променя в зависимост от pH-то. Тоест, ако, например, към разтворите с добавени калиева основа или натриев бикарбонат се добави киселина, цветът ще се върне обратно към първоначалния, доказвайки динамичността на равновесието. Като резултати можем да изведем, че химичното равновесие в синия чай е динамично, промените в цвета са обратими, което демонстрира, че равновесието се настройва в зависимост от pH-то на средата и експериментът доказва принципът на динамичното равновесие в химията. Третия експеримент изследва влиянието на катализаторът при разтварянето на водородния пероксид. Скоростта на реакцията може да повлиява от три различни начина – температура, количество вещество и катализатор. Катализаторът променя скоростта на реакцията, но не променя количеството на веществата. Въпрос, който може да се зададем в този експеримент е: може ли всяко едно вещество да е катализатор? Необходимите ни материали са 3 епруветки с водороден пероксид, H2O2, манганов диоксид, едно кристалче, железен трихлорид, разтвор 2-3 мл, калиев хлорид, една щипка. Мерки за безопасност. Добавянето на водороден пероксид трябва да е в минимални количества, тъй като се отделя много кислород по време на реакцията, на неговото разлагане, който може да изгори лицето. Реакцията е екзотермична. Въпросите, които може да се зададем на този експеримент са: калиевия хлорид катализатор ли е? Каква катализа протича при железния трихлорид? Какъв процес и вид на реакцията има мангановия диоксид? Да се направи ли количествено и качествено сравнение на реакциите? В първата епруветка добавяме 2-3 мл разтвор на железен трихлорид към 5 мл водороден пероксид. Във втората проветка добавяме една щипка калиев хлорид към 5 мл водороден пероксид, а в третата проветка едно кристалче манганов диоксид към 5 мл водороден пероксид. В първата проветка може да забележим, че се отделят мехурчета, температурата се повишава умерено и процесът е хомогенна катализа,
тъй като железен трихлорид се разтваря в водородния пероксид, ускорява реакцията, а и е едно и също агрегатно състояние. Във втората проветка, калиевия хлорид, не се наблюдава значително делене на мехурчетата, на температурата на разтвора не се променя. В третата проветка наблюдава се мигновено бурно отделяне на кислород под формата на реакция. Реакцията е силно екзотермична, проветката се нагрява значително. Процесът е хетерогенната катализа, тъй като твърдият манганов диоксид ускорява разлагането на водородния пероксид. Може да си отговорим на следните въпроси. Калиевия хлорид катализатор ли е? Не. Калиевия хлорид не е катализатор на водородния пероксид. Каква катализа протича при железния трихлорид? Хомогенна катализа. Железен трихлорид се разтваря в реакционната среда и образува преходен комплекс, който ускорява разлагането на водородния пероксид. Какъв процес и вид реакция има при мангановия диоксид? Процесът е хетерогенна катализа. Твърдият манганен диоксид осигурява повърхността на разграждането на водородния пероксид, без самия катализатор да се изразходва. Резултати от изследването: мангановия диоксид е най-ефективният катализатор благодарение на хетерогенния механизъм. Железният трихлорид също катализира разлагането, но с по-ниска ефективност, тъй като е хомогенен катализатор. Калиевия хлорид не действа като катализатор. Катализата значително ускорява реакцията и ускорява разлагането на водородния пероксид, което доказва, че не всяко вещество може да бъде катализатор. И това беше нашият видеопротокол. Аз съм Магдалена. Аз съм Иван. И се надяваме да ви е харесало.